Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Методи и Тодоров ни връща малко назад в годините с един въпрос, който е свързан с кариерата на Михаел Шумахер. Въпросът в крайна сметка е направи ли той грешка като напусна Ферари и Формула 1 през 2006 година и след това като се завърна в Мерцедес през 2010 година. Трудно е да кажем, че е направил грешка и в едната и в другата ситуация. Просто те винаги са били продиктувани от доста сериозен набор от причини, които са довели до взимането на едно или друго решение. Примерно през 2006 година, според мен, в най-голяма степен влияние за това Михаел да си тръгне от Формула 1 и да напусне Формула 1 беше желанието или по-скоро ултиматума, който Лука Ди Монтедземо му постави за това втори пилот да бъде Кими Райконен. Не в такава степен се страхуваше, може би, Миха от конкуренцията на Кими, чиято скорост беше безспорна, колкото може би от факта, че този път той не беше фигурата, която взима решение. И не беше човека, с който Ферари искаше да се съобрази. Може би беше усетил, че губи в някаква степен, именно през 2006 година, унази специфична роля, която той имаше в тази гигантска структура и толкова важна роля, която той имаше във всички предходни години. Изведнъж Лука Ди Монтедземо вече ясно залагаше на един нов, млад, талантлив пилот. Михаел в някаква степен, според мен, усещаше, че не знам дали губи доверие в него Лука Ди Монтедземо и целият екип на Ферари, но има някаква промяна. И при положение, че ти все пак си най-големия в спорта в този определен момент, решаваш да си тръгнеш, защото е настъпил конкретния момент. Плюс това, че там имаше влияние от страна на Бърни, който вероятно в някаква степен също искаше рано или късно тази ера да приключи, да влезе формулата в едно ново състояние. Така че то е съвкупност от доста елементи. Следващия етап вече пък връщането му във формулата, когато Рос Браун дойде и го покани отново в един нов проект Мерцедес, крайна сметка, от друга страна, пък Михаел беше започнал с Мерцедес кариерата си. И перспективата да се върнеш отново, да си в центъра на вниманието и то с гигантската компания Мерцедес, която стои зад тебе, с един проект, който изглеждаше изключително обещаващ. Да докажеш, че ти си в крайна сметка най-добрия, и това са обясненията, които според мен стоят зад решението му да се върне. Да, разказвали сме конкретно и за това, че примерно неговият менеджер Вили Вебер му е казал, не дай да го прави, защото няма да е същото, няма да успееш, Мерцедес още много далече като развитие от лидерите, и той обаче предпочете да го направи. Има естествено и чисто лични причини да го направи, защото когато си бил на върха, когато си бил в позицията, която беше Михаел, изведнъж оставаш световно лице, но вече живота ти се променя. Той търсеше всевъзможни начини, в крайна сметка, да си набави нужния адреналин. Саш с мотори, съвсем различни дейности правеше и се виждаше, че му липсва. На него му липсваше това да е пилот във Формула 1. Усещането, концентрацията, всеки уикенд, всички тези неща, в които той беше толкова силен. И влизайки в Мерцедес, това, което разказват по-късно и Браун, и Шовлин, и кой ли не хора, които бяха и в онзи етап в отбора, Михаел вече обаче не можеше да използва онези супер силни страни, които имаше в Ферари. Нямаш как той да го направи този отбор, да го мотивира, да го накара да работи. Още повече, че съотборник му беше Росберг, който вече имаше изградени позиции. Росберг никога не е бил и бавен пилот. Просто нещата не се получиха и беше до някъде логично да се разсъждава по този начин. Сега, дали това е било грешка, напускането на Ферари и присъединяването му по-късно към Мерцедес? Според мен е, да, от гледна точка на резултатите,
примерно връщането му в формулата може да се тълкува по този начин, но честно казано, аз не споделям това мнение. Мисля си, че това си е неговото решение, то е продиктувано от конкретни така обстоятелства и той е имал причина да го направи. Напълно уважавам неговия избор и да напусне преди това Ферари, виждайки, че нещата стават различни. Колко това е харесва на феновете му и колко не е друг въпрос, но в крайна сметка има си обяснение в тези неща и кариерата му се случи така, както му се случи. Сега какво би станало, ако не беше напуснал Ферари, дълга тема, или какво би станало, ако не беше се присъединил към Мерцедес, какъв щеше да е той днес, дали нямаше да е място на Тото Волф, примерно. Много различни теории и варианти има, но нещата са такива, каквито са, и аз не мисля, че трябва да бъде съден той за едно или за друго решение. Още малко по темата, защото има още един въпрос на Ивайло Костов, който е свързан с спечелването на последния му pole position през 2012 година в Монако, когато е бил вече на една сериозна възраст. Именно в Монако, в Испания, той показа, че независимо от вече напредването на годините, той имаше класа и можеше да я прояви по един по-различен начин, ако, примерно, Мерцедес бяха в един по-друг етап на развитие. Има много и въпроси, свързани с това, че той помогне много за нивото на издигане на отбора до 2014 година, но той вече не беше част от екипа, така че кариерата му и факта, че примерно спечели в Монако, сам по себе си говори, че той имаше възможност, но винаги да постигнеш успех във Формула 1 е съчетание от много фактори. Отбор, момент, един куп, други елементи, които този път в случая с Мерцедес не се подадиха по най-добрия начин за него. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.